Здравейте, хора! Това е втори епизод от Crash Test. Сега ще използвам Crash Test върху тази дъска с пръчка. Започваме 5, 4, 3, 2, 1. О, пръчката се разпана. Няма много големи щети, само тук се изкривяването. Добре, нека да минам към това оръжие, което е слас всъщност, но ми върши много голяма работа. Нека да започвам. Сега ще стане нещо супер яко. В предишния епизод първо това радио. Сега също него ще го скритим, но с това. Ако видяхте, как ще бъде. Ето, тя се вижда това. С острата страна. О, аз ударих камъкът. Гадост. О! Стана нещо брутално. Нека да се откланяме. И сега за финал. Само колко брутално. Само колко брутално. Хора. Имаме последен удар. Ще нанеса сега. Не, няма да е тук камерата, защото може да ударя. Ще стане всичко леш. Това е свъркнало. Всичко стана. И ми ще мажа. Това беше чисто ново. Сега е чисто старо. Надявам се клипът да ви е харесал. Ако ви е харесал клипът, споделете, абонирайте се и изтрошете лайк бутон. Благодаря, че бяхте с мен. Ще се видим пак следващия път. Чао!